началото на сезона, Тод Хофман най-после набра скорост. Сакраменто през барабаните на двоен проблем минават 350 метра за час. Най-после попаднахме на златно находище. На километър на югоизток в Ферплей Ръждивия пробива по още 150 метра. Да, пътувам от Ферплей до Сакраменто и обратно до Ферплей. Искам работата да продължи максимално бързо и обикалям. Топ намали целта от 5000 на 1000 унци, но още не се отказва от мечтата. С повече мини, ако има и трета, можем да извадим 5000 унци до година. Преди Додж води Тод на оглед в Пенсилвания Маунтин. Един от източниците на златните залежи в региона. Тод започна тази година с цел да събере 5000 унци. Но това не стана. Но може и да стане до година и част от решението е на планинския връх. Ферплей има 13 км път и изкачване от 3000 до 4000 метра. Мястото е специално. Високо и сурово. Като дете промивах в тези планини.